Съвсем скоро бизнесът в Русе може да изпита сериозен дефицит от квалифицирани кадри. За това алармираха от Регионалния инспекторат по образование на Областната комисия по заетост. По принцип положението не е добро от години. Проблемът до голяма степен проистича от неспособността на образователната система да осигурява кадри според потребностите на бизнеса. При тая динамика на пазара на труда трудно може да се предскаже след 4 години какви кадри ще има на бизнеса, както на регионално ниво, така и национално. Са необходими ниско и средно квалифицирани кадри. Тези особено ниско квалифицираните кадри, тези нужди се задоволяват чрез краткосрочни курсове за квалификация и преквалификация. Има центрови за професионална квалификация, лицензирани, в това число и в професионалните ни гимназии. Основен фактор в негативните тенденции на пазара на труда е все по-малкият брой ученици, които желаят да продължат обучението си в професионалните гимназии. Ясно е, че сегашното общество желае децата им да учат икономически направления, най-вече компютърни информационни технологии, и всичките ни гимназии, без изключение не само на територията на областта, в цялата страна е така, желанията им да привлекат деца с тези направления. Разбира се, обратно, институциите не следва да освобождават този прием, тъй като утре няма да има и квалифицирани кадри за бизнеса.